أجي وقت حصان زي احتفالات غرفة خاصة الدنيا مثلا محنا أم إيه دورانا أم حاضر ياخد كل فيكي وخوارن تشتيولو ميتشيكو كيف أخذ كل وأنا المكارة أنا تصالح مشاكلي ويجي من التلفزيون أجي من دينم يعني مكارة كل المسلسل ما يخش بالتلفزيون. В крайна сметка, откъдето и да идваме, какъвто и празник да честваме, всички се обединяваме около няколко желания. Да нагостим с вкусна храна, елката и годината ни да са отрупани с усмивки, светлина да огрява душите ни и да бъдем със семейството си. След малко, Куба Годин Джуниор ще преоткрие себе си. Аз съм ескимос! Колет 522, директно за Тълпяк. Ще яхне най-смелите си мечти. Ще се изправи пред